smerci sopra. Non so niente di questo letto che avevamo una. Старый не уже тут. Сердце за нас нефиг. Нарехуй меня сам. Оп, эту ну. Му, този как бъл? Да, видяха, ма как излетя там? Ага, има хват, чак, чак, скачам. Това има феникс. Taking a moment to heal. Maybe, да. А припорка толкова много. Там дропи нещо. Might be something good this way. А за последния склад сме между другото. Let's go this way. Да. Какъв шанс да са на керпеките са? Имаше, аз ти пингнах даже. Беше прекалено fucking mad. Не. Взимам го вместо Wingman. Optics here. Heavy air. I'm focused. Never mind. Не, това е моя диджитал. О, Thunderdrome, аре горе. Target spotted. Оръжие си.
трябва и R301 също да има. Who's ready to fly on a zip line? I am. Само не май да не паднеш. Бате, тук 50 кил снайпера в Overwatch Tower-а. Колко е там? 115. 125, минус 125. Да как мина би каска свингмена? Не е фанка слепо. Опет го там. Не е вясно има. Минус 187. Е там дясно. Хвата трябва някой от нас да ги пушне. Минус 187 и той е там. Това са каски, брат. Те са на мега мал. Аре ги... Де знам. Защото аз хубаво ги хитвам, ама трябва ги довършвам. А ти двама... Ти колко видя? Ще погледна вдясно. Гръб, гръб, долу, гръб. Добре, гледам до това долу. То там го оцелих, какви патрони трябваш? Щях да ти дам, имам секри. Добре, искам се да видя да те пуша с някъде. Имам два патрона на крабер в барела. Къде, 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 къде? Е, там са. Тай, гледам дясно. Ясно си им склир. Кото целиха? Имам, да. Чек, чек, чек. Бамът са там. Е, там е човека. Нямам патрони вече на краблера. А искаш... Ще се качваш ли при мен или какво? Ето, дропнах ти ги тук долу. Ами ара ги нападаме. Ето им гранати. Но убий го тоя даун ти. Ако имахме това, можеше да се кача. Минус 50, шит, шут. На това дето страхва. Дай, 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 дай. Оф, трябваше... Въжето! Почи на въжето!
Минус 60 още. Фак, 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 тук то ме нападна яко. При тебе. Този е на малко. Не, не, не малко, не на малко, не на малко. Би трябва да няма щилт. Бяга, бяга. Хилва се. Стигни ме. Ти го спотвам и ти казваш, аз съм, брат, не си ти.